Аз чаптъра на мисля го сложим някъде към Б. Не беше много добре направен. Да, И имаше хубави евенти, но... Да. Просто... Да. Мисля, че е най-добре там да стои. Чаптър 2. Него мисля S-tier, всичко беше хубаво там. Оръжията хубави. Беше като чаптър 1, ама просто го подобриха, успяха го направят по-хубаво. Графиките бяха по-добри. Босовете, нали, показаха митик босове за първи път. Чаптър 2, сезон 2. И беше просто много як чаптър. Трябва да го сложим на... Мисля S. Yes. Чаптър 3 беше Spider-Man сезона там. И 2 Spider-Man сезона. Това беше много добър сезон. Беше, но то само целият чаптър като цял беше як. Само дето края лайв евента не беше много хубав, защото Epic Games решиха да експериментират и да го правят в Creative 2 лайв евента. И не им се получи много добре. Така че го смисъл да го сложим А. По-добре от чаптър 1, според мен. Да го не, му чаптър 2 е просто по-добре. Чаптър 4. Според мен чаптър 4 и то заслужава би. Да, но според мен трябва да отида по-към тука. Значи, сега. Искам да се обясня, защото аз съм по-като компетитив плеер и хем беше много компетитив, беше като най-баланс в чаптъра. Оръжията бяха хубави ама трябваше да си добър да ги вземеш, като например Pulse Rifle, само добрите хора, които можеха да отидат горе на Айланда, имаха същото с Mythic Havoc, само те, които избиха боса. И същото. И компетитив, всичко там. И беше много забавен, дори ако си чил. Така че... Да, и мапа на мен много ми хареса. Да, мапа е много хубав и графиките според мен бяха по-добри от всеки един чаптър. Много цветни, всичко беше ярко. Winterfest също беше хубав. Слагам го под чаптър 2. Като в S-tier. Чаптър 4 че Winterfest беше малко по-така раден. Защото беше Беше стабилен. Да, в квестовете. Даваха, че ги всеки ден, обаче не ми хареса, че беше в квестовете, а не като в кабинката. Не, чаптър 4 беше в кабинка, а чаптър 5 не беше в кабинка. О, да, аз се обърках. Чаптър 5. О, колко много лоши неща мога да кажа с него. Сезоните Epic Games не успяха. Просто първо новия мувмент се едно ходиш с газачи отворен като някакъв напикан. Заслужава си в чаптър 5. Сезоните бяха много лоши. Аз бях които за някое време. Сезон 3. Сезон 3 направо ще повърна. Аз дори май не успях да стигна на левел 100 даже този сезон. Да, аз тогава бях справила, защото... Като левел 60 бях май. Нещо такова, но то всеки кой не. И чаптър 6. Мисля го сложим над чаптър 1. Защото... Не мисля, защото единственото нещо, което на мен не ми харесва е, че чаптър 6 мувмент е малко по-така странен, отколкото... По-хубав от чаптър 1 мувмента, който нямаш нищо чаптър 1, само ходиш и скачаш. Да. И също релоуд има много гейм модове, мога да играш чаптър 1 в чаптър 6. Имаш релоуд, всички си там. Да, аз от всичко мапове. Да, но ако говорим само за Battle Royale, според мен пак е по-добър от чаптър 1. И да. И аз избирам релоуд пред Battle Royale и OG чаптър, всичко. Добре. Само избирам релоуд. Това мисля да ме е черлиста. Чаптър 2 и чаптър 4 са ми любимите сезони. Please bring back чаптър 4, искам чаптър 4. Чаптър 3 хубав. Те също не са лоши. И това е... Защо изобщо го добавихте? Оръжията на релоуда също са много добри. Да, но това мисля да е, за да не стане твърде дълго. Да.